Здравейте всички, аз съм SkymanBG и редовно забравям да си снимам интротата и аутротата на клиповете. Днеска отиваме в София, за да снимаме подкаст там, понеже някои гости няма как да ги снимаме в Пловдив, просто в студиото. Така че в момента отиваме, Ванката ма взима, отиваме да вземем нещата от студиото, защото ни трябват, нали знаете, микрофони, стативи, прожектори, всичко ни трябва. Вземем го от студиото и тръгваме към София. Пичове, в момента събрахме нещата от студиото и потегахме с Ванката към София, снимаме подкасти. Буквално всичко сме взели, освен примерно масата и столовете, така, прожектори, микрофони, стативи, всичко е в момента в багажника. Трябваше да тръгнем тази сутрин в 10, обаче магистралата беше затворена. Аз добре, че го видях, мали, защото ако бяхме тръгнали и трябваше да минаваме по някакви селски пътища, ще аз съм убил. Сигурно ще аз се застрелям. Обаче в момента е 12:55 и ние тъмън тръгваме. Буквално сме на първата бензиностанция, като излезеш от Пловдив, да мога да зареди той и да можем да стигнем. Не знам по кое време ще стигнем, не знам какви подкасти ще снимаме, най-ново не знам кога ще се прибереме така. Пак аз съм на работа утре цял ден и искам малко поне да се наспа, така че ще е хубаво да се върнем по някакво по-прилично време. Освен това, искам да се наспа не само защото съм на работа утре, а защото с нощи, мале, как се напих с нощи. Аз тук добре ще си взех едно кафе, мога да говоря от 15 минути, иначе преди това аз не мога да мисля. И такъв изобщо грам не мисля да ама гръмнах един чизбургер майна. Его Ванката. Его Ванката е излезна. Голям. Чао. Голям. Остава, брат. Какво става, нали така, че влогвам? Влогваш, искаш да си покажа пътката и да... Давай. onlyfans.com/sexysky. Айляк. В крайна сметка стигнахме до София и успяхме да сетъпнем студиото на подкаста в хол. Ето го портативното студио на Айляк подкаст. Е от тук, като фанем един централен кадър, е така, ма бомба е. Може да си вземем направо и за студиото един диван, да сменим столовете. Кастинг кауч, бе, Кастинг кауч, брате, вместо да се изгърваме, е тук диванчето, цак, всеки си ляга, предразполагаме гостите, сирито, що се включи? Предразполагаме гостите да си кажат истината с така хубава, домашна, уютна обстановка. Иначе да, винаги. Его тук единия микрофон фанат на бюрото, единия микрофон фанат на стол, който е така, ако обаче застанем, стола няма да се вижда. Другия микрофон спробвах да го захвана абсолютно навсякъде, обаче мате няма шанс. Къде ли не съм пробвал, ще си го държа в ръката. Ако някак сте се чудили какво е чувство да бъдете на Айляк подкаст, Генг. О, бейби. Под светлините на прожекторите. Вау. Отиваме в момента да си вземем госта и аз имам супер гениалната идея как да популяризирам подкаста сред повече хора. Е така, докато караме, гледам, обикалят си някакви хора навънка, въпреки че е минус 10 градуса. Не е минус 10 градуса, брато. Брат, супер студено. Не е студено, мисля, просто има вятър, брат. Ма не бе, брат, 2 градуса, ето 1 градус. Хората, ето обикалят така през колата, ако тръгна с микрофона да ги спирам, ще обърнат внимание, казвам тук е Айляк подкаст и ако са го чували, е много яко това. Ако не са го чували, обаче това е плюс един зрител. Добре. Пити го, трябва да питаш кой е Кристиян Маринов. Кой е Кристиян Маринов? Здравейте, чували ли сте Кристиян Маринов? Да, това е легенда на българския стриминг, най-големия ебач, играч и стримър. Македонци ли? Да бе, македонска киета. Къде е, брат? Така. Това е... Там, киета е там.
Много ми е странно, майна, тук в момента има истинска зима, actually. Това е разликата с Пловдив е толкова огромна. Ние минахме, нали, в София да сетъпнем нещата, обаче човек, what the fuck, в смисъл, толкова сняг в Пловдив няма да има сигурно, значи по Коледа със сигурност, януари, евентуално февруари може да има даже по-малко от този сняг, човек. Пазарджик вали ли сняг? Ми вали, ама рядко, брат. Много рядко. Човек, аз сняг буквално, значи миналата година през ноември в Пловдив валя сняг и после февруари. Отново вече време се няма сняг никъде бе, човек. Ама тук, майна, като си в планината вече друга работа. Студентски град, между щяхме да се изсипем с ванката, вървим, фанали, микрофони, лампи, работи и вървиш по тротуара, ама той е заледен. Щеш да стане изведнъж гаф. Влезе Айляк подкаст в Борчове, майна. Къде сме, бе? Copyright, copyrighted music. Copyrighted music. Пичо, снимахме в момента подкаста и се оказа, че средната ни камера, която имаше най-хуя кадър е така общ. Просто, да, между другото, госта ни все още е тук. Вируса, жив човек в TikTok, най-вероятно сте го виждали. И средната ни камера обаче не е снимала. Технически... Застреляй се. Техническите проблеми с Айляк подкаст продължават, но този път се справихме доста по-добре, отколкото в натуралката, като бяхме, когато отново правихме така подкаст на път. И сега остава да си съберем техниката и да се отправяме обратно към Пловдив, най-вероятно. Маля, пичове, натъпках се супер много. Цял ден... Ти ми каза, ама цял ден нищо не бях ял, бях на един чизбургер, ман. Това чакане, аз... Ти бъдбухи той? Да, бе. Не мога просто сега в момента да видим, остава ни 1 час до Пловдив, ама нямаш да аз накрая... Ема чакай да си докажа приказката. Щях да припадна направо, ако не бях ял. Иначе тук в момента направихме една фен среща. Дойде новия ми любим стример. Гелето дойде да ни каже как седат нещата, как се поставя стример. Аз имам дупка на подметката и стъпи гьола. Топ quality стример, брат. Човек, имам дупка на подметката и са ми мокри чорапите сега. Един час поема да допълним, ще ти гадно. Аз не чувствам се база за водова. Не бе, аз се връщам в YouTube. Да. Да. Ще ми бъдеш новия новин ютубер. Общо взето сега трябва да стигнем до Пловдив отново. Спи ми се, изморен съм, вече не съм махмурлясал поне. Стигнахме най-накрая до Пловдив, благополучно. Аз още съм натъпкан, аз тук имам картофки малко, дето ми останаха от Макдоналдса, обаче толкова се натъпках, човек. Не знам как ще ги изям, не знам кога ще ги изям. Те са станали на подметка най-вероятно, между другото, тъй че май си ги нося просто за да ги изхвърля някъде другаде, но да. Много яко беше днеска трипчето, много му кеф, че можем така буквално да съберем един багажник и можем да снимем подкаст навсякъде просто. Благодаря, че гледахте и този клип. Надявам се да сте се изкефили предните 2, които качих, нали, за връщането ми и след това влога от къщата на инфлуенсърите. Се гледаха, харесаха ви. Радвам се, благодаря ви. Надявам се и то да ви е харесал и да продължаваме още по-често с видеята. Не забравяйте да оставите палец нагоре да се абонирате, но последвайте всички социални мрежи, линковете са в описанието. Мерси и бай-бай!